Скъпи сънародници, на 19 февруари българите почитаме апостола. Свикнали сме да казваме, че идваме на този паметник, за да склоним глави пред Левски. Но Левски не обича склонени глави. Не да склоним, а да изправим глави, сме дошли тук. Време е да спрем да търсим утеха в историята. Време е да се отучим да черпим достоинство от саможертвата на героите ни. Твърде удобно е да се гордеем с чужди подвиси. Свободата и достоинството нито се наследяват, нито могат да се вземат назаем. Всяко поколение води своите битки за тях. Нашата битка за идеала на апостола е сега. Свободното слово, честните избори, разделението на властите, които са основата на демокрацията, са похитени и опорочени. И днес се питаме, това ли е чистата и свята република на дякона? На такива ли хора оставихме народната работа, които са разсъдливи, постоянни, безстрашливи и великодушни, както ни завеща апостола? Или на уния, които по неговите думи подменят демократската република с деспотско-тиранска система? Причините за нашите неволи не са само в търговците в храма на българската демокрация. Причините са и в нашето собствено униние, което ги допусна там. Примирението с лъжата и грабежа, с бедността и несправедливостта. Нашите българи желаят свободата, но я приемат, ако им се поднесе в къщите на тепсия, пише дякона в онези години. Но тази горчива констатация няма да го спре да буни духовете, да просветлява, да отстоява идеала за чиста и свята република. Неговата смърт само ще ускори пътя към освобождението. И когато жалеем за бесилото, нека не забравяме, че Левски е символ на безсмъртието. Това безсмъртие, което осветли следващите поколения на България. Той е живо слово и дух, които продължават да събуждат и днешните българи. И хилядите хора, които сте тук, сте най-убедителното доказателство. Затова нека днес изправим глави. Нека не забравяме, че всичко зависи от нашите задружни усилия. Че времето нас обръща, но и ние не го обръщаме. България има нужда от доблестта и усилията на всеки от нас. Нашата мисия не е да оплакваме героите си, а да сбъдваме мечтите им. Да живее чистата и свята република. Да живее България!